Здравейте, приятели! Аз съм Райса, вие сте нашия BookTube канал, четете ли двама. Книгата, за която ще ви говоря днес, е една от тези, които чаках не толкова много време всъщност, за да прочета, но съм супер щастлива. Ето това. Тези оплетени връзки на Лекси Райан и издателство Ибис. Само да кажа, цената на българското издание е 18,90. Кориците са оригиналните. Ако не греша, това са американските корици. В предишното видео за първата книга, което заснех, линкът е долу в описанието, точно това коментирах, че има и алтернативни корици. Мисля, че са британските. Но, ако трябва да съм честна, аз харесвам тези също толкова, колкото и другите. Всяка една от версиите има красиви елементи в тях. Тази е малко по-подсказваща, както аз им казвам, с самите герои на кориците. Втората е даже доста по-детайлна и от първата. Книгата излезе преди около месец, може би, ще ви излъжа. Беше готова за алеята на книгата, аз оттам си я взех и всъщност, когато прочетох първата, оставаше много малко време до излизането на втората и аз нямах абсолютно никакво търпение. Затова първо си я купих на английски, в електронен формат, четох я на английски и ми оставаха около 10% някъде от книгата, когато просто реших, че искам да спра, защото преводът всъщност е много добър на български. Преводач е Вера Пълнова, да, Вера Пълнова е преводач, което не изненадва абсолютно никого, че стилът и като цяло преводът, езикът на български звучат толкова добре. След като прочетох втората на английски, мога да кажа, че даже имаше някакви термини на английски, които ми бяха малко по-завъртяните, ми се налагаше да гугълвам, да видя какво се случва. Разбира се, този проблем го няма на български. Много добър и правилен подбор на думи, изречения, стилистика и така нататък. И преди да започна да говоря самата книга, само искам да кажа, че ще има спойлери. Т.е. ако не сте чели втората книга, гледайте на своя отговорност. Така, първата книга свърши с един такъв леко отворен финал. Абриела стана фея, не само, че я спасиха, не само, че успя да даде короната, това нещо, което не мисля, че някой очакваше, всъщност, поне аз, защото си четях и е така, изобщо не съм си правила сметки и какво ще се случва. Абриела стана фея против своята воля, стана пълен абсолютен мазаляк, както казва Коко. И втората книга започва там, откъдето свърши първата, за което аз съм много доволна. Плюсовете на книгата за мен са това, че нямаше нищо излишно, поне според мен в книгата. Не знаех какво да очаквам с започването на втората, с развитието реално на Абриела, какво ще прави, бидейки фея. Но всичко, което беше начертано в първата книга, се случи във втората. Аз съм супер доволна. Всякаква така въпросителна, каквато съм имала, добре, сега тук какво правим с ето тази малка вметка, нали, която се включи. Всичко това беше обяснено във втората книга, което, пак казвам, мен много ме радва. Нещо друго, което ми хареса в книгата, е всъщност, че това са, че е дуология. На моменти вече ми е умръзнал от трилогии, петралогии, седмалогии, че вече в един момент се отчаивам, когато излезе нова книга на пазара, защото не знам колко години трябва да чакам за историята да бъде завършена. И фактът, че първата и втората излязоха с такава малка разлика и то завършени, ме радва безкрайно много. Разбира се, историята можеше да бъде удължена в трилогия. Ако решим да точим лукуми, можеше да бъдат и 4 книги. Но поздравления за авторката, за това, че е избрала да бъдат само 2. Да, определено ми се искаше да има още малко, но просто така бяха написани и двете книги, че нямаше тък-дък-тък-дък-тък-дък, пропускаме някакви съществени части и се чудим, абе, какво се случи тук. Не, описанието беше добро, имаше достатъчно екшън движение, имаше достатъчно диалог, имаше достатъчно описание. За мен балансът в тези две книги беше много добре направен. И отново поздравления, това са едни от хубавите Young Adult книги напоследък, които съм чела, които са направени както трябва, колкото трябва, и количество и качество е за мен на абсолютно правилното ниво.
Много се отплеснах, аз тръгнах да говоря за самото съдържание. Но истината е, че случиха се всъщност доста неща и аз бях много приятно изненадана, защото очаквах, че Абриела просто ще стане елф. През цялото време ще търси Фин, за да общува с него, че едва ли не единия като я излъга ще склони на рамото на другия да поплаче. Хареса ми факта, че не беше така. Хареса ми факта, че тя буквално ги избягваше и двамата, търсеше себе си и не се остави мнението на единия брат да влияе, мнението на двамата брати един за друг да влияе на нейното мнение за тях. Последният да затвори вратата. Миша беше много добър образ, определено съм доволна от него. Хареса ми факта, че успяхме да видим и двора на свободните елфи, мисля, че така се казваха. Беше интересно, беше добро. Идеята с пиването на децата, много, много добро развитие на факта, че магията винаги идва с цена. И че тази магия трябва да се балансира по някакъв начин. Хареса ми идеята и развитието, което авторката направи. Харесаха ми леките елементи на ревност, то дори не са леки, те бяха много сериозни, но елементите на ревност, които бяха вкарани, защото все пак нека не забравяме, че това момиче на 17 години и колкото и голяма да се държи, колкото и да е пораснала за възрастта си, хормоните са си хормони и така привличането си оказва влияние. Хареса ми факта, че във втората книга разгледахме много по-дълбоко света, разбрахме много повече за историята, хареса ми историята на Маап, това беше много добре. И то история представена така, не да е пусната от никъде и с никакво развитие, напротив, беше си добре развита история, както казах, за динамиката всъщност, че динамиката на мен ми хареса и имаше постоянно някакво движение. Даже всъщност по едно време така, като ми оставаха, да речем, да съм била на 70% и имайки се пред количеството действия, което се беше случило и нищо от това не беше приключено като глава, малко се зачудих по едно време да не бях съм се объркала и да бъдат повече книги, защото се заложиха доста интрижки, които пък бяха разрешени по много правилен начин. Хареса ми нещо, което безкрайно много ми хареса в книгата, беше сянката. Факта, че Абриела се научи да пуска сянката си и да я развие по някакъв начин. Имаше леки елементи с това затварянето ковчезите. Ясно е, че Сара Джей Мас не го измислила. Но малко с Селена, Сардотиан, поредицата Стъкления трон, там в петата или в шеста книга, където бяха пленили Елин. Тук малко имаше този вайб, но в крайна сметка това е Янкада от фентази, което тропите се повтарят доста често. Хареса ми факта, че тя до последно се колебаеше какво да направи и че беше готова да... че тя всъщност сложи кралството пред личните си желания, което пак казвам за едно 17 годишно току-що станало елфическо момиче, нали, нещата са малко по на кантар, но имаше порасналост в образа й. Много съм доволна. Смъртта на кралицата беше нещо, което аз прочетох с толкова голямо удоволствие. Заслужаваше си. Беше много яко. Наистина. А концепцията светлината и тъмнината е в случая, нали, тук, че светлината всъщност не е крайното добро и тъмнината не е крайното лошо. Целият този баланс беше много добре описан, изпипан и наистина съм доволна. Финала също пак беше много добър според мен. Намери се правилното решение, както казах и в предишното видео. За мен Фин си беше ендгейм. В смисъл Фин беше образът, с който аз исках Абриела да приключи. Връзката, която успяха и реално са имали и са създали, много добре. Факта, че тя е наследничка на Мап, е страхотно. Което ако реши да пише пък някакъв спин-оф за сестра и също би било готино. Бих се радвала, защото реално те са двете единствени наследнички на кръвната линия на Мап. Абе, като цяло нямаше нещо слабо в тази книга, което ме изненада. Може би защото бях малко по-негативно настроена като цяло към поредицата, тъй като е Янка Дълт. И викам, тук сега ще има твърде много драма. Ми не, беше си ми съвсем на място, съвсем достатъчно. И съм наистина, наистина много доволна от поредицата.
Видеото не беше чак толкова детайлно, колкото си мислех, че ще го направя, но истината е, че не си водих записки, докато четох книгата. Беше ми твърде интересно какво ще стане, за да си водя записки. Не съжалявам, смятам, че в спомените ми ще остане като една от добрите поредици, които съм прочела, и със сигурност ще я препоръчвам за напред доста. Много бих се радвала да споделите и вие какво мислите, хареса ли ви финала, като цяло развитието във втората книга, всичко, което се случи. Това ще ми е много интересно да разбера. И така, благодаря ви още веднъж, че бяхте с това видео. Аз съм Райс, четете и вие, защото четем и ние. Чао-чао!